Мамо, призовавам това гадно, гнусно, миризливо краве сирене! О, ужасно е, мирише от километри, разкара го, моля те. Абе, какво се правиш, бе? Много си е хубаво. Души. Ще повърна кам ти, моля те. Разкарай го, моля те. Аре, отвори уста, де, само една хапчица. Не мога да дишам. Ела, маме! Има само един начин да те победя. Призовавам миризливия си чорап. Как смърди, гадно! Гадост! Това твой чорап ли е, бе? Да, харесва ли ти как ухае? Майко, аз не знаех, че така ти водят краката и чорапите. Майко! Жено, напускам те, ти си голем смърделник, бе. Не, Алехандро, чакай, бе, аз само се базиках, скъпи, моля те! А кой ще издаде миризливото сирене? То се е видео. Бон апетитус!